Митко Чакъров. Пастир Митко, Димитър Чакъров. Той е най-скоро ръкоположеният пастир в нашия район. Беше ръкоположен за пастир миналата година. И той е тук заедно със своята съпруга и част от църквата в Стралджа. Добре сте дошли, пастир Митко, заповядай. Той ще ни послужи с Божието Слово тая сутрин. Халелуя! Бог е добър! И толкова много слава и присъствие има от Него на това място. Халелуя! Халелуя. Както казах, Господ е добър баща. И има толкова слава и присъствие от Него на това място. И много е интересно, когато всички ние се молим да влезем в присъствието Му. Като че ли ни осъзнаваме, че ние сме в Неговото присъствие безпирно. Халелуя. Не мога да скрия вълнението си, но се радвам за това, че тук на това място са правилните хора. За да можем, влизайки в присъствието Му, да бъдем променени, да бъдем различни. Божието присъствие. Интересно. Не това ми е темата, между другото, но изключително потапяне в присъствието усетях на това място по време на хвалението. Бог да благославя хвалението на този дом. Този дом Витил, където се възкачват ангелите и слизат. Не слизат, а се възкачат, но както и да е. Но това е специално място. И ние благодарим на Бога. То става още по-специално, когато сме ние тук. Аз между другото започнах без да се представя, но вече знаете кой съм. Много от вас познавам, много и не познавам, по-скоро. Но аз съм брат Митко от Стралджа. И така, Божието присъствие е навсякъде. Понеже бях докоснат и впечатлен, искам няколко неща да кажа за това присъствие на Бога. Божието присъствие е навсякъде. И това е Неговото все присъствие. Където и да сме, Той е там. Той е там. И Псалом 139 най-добре го казва и по-добре ние да не продължим. Има едно друго присъствие на Бога, което е казва обитаващо присъствие. И в това обитаващо присъствие Новия Завет, по-скоро Евангелист Йоан, казва, че който обича Исус, ще пази учението му и Отец му и Той ще дойдат вътре в Него и ще обитават. Амин? И има още едно присъствие, което между другото всички би трябвало да усетим. Защото то беше тук. И Неговото изявено, открито, явно и славно присъствие. Защото точно това присъствие не те остава да си същия. Точно в това изявено присъствие има чудеса, знамения. Тогава Бог се движи толкова живо сред нас. И ние трябва да знаем, че Той е навсякъде и ти си в Неговото присъствие. И когато се съберем тук, само ни трябва вяра, за да влезем и да кажем, с вяра влизаме в присъствието ти. Ние понеже дойдохме малко по-рано в събранието и влязахме в залата и идваха другите и атмосферата беше една. Но когато започна хвалението, атмосферата се промени. Защото Бог е същият вчера, днес и вовек, като казва, аз съм жив сред вас. Амин. Слава на Бога. И така, халелуя, ние сме зависими от Божието присъствие. Без Него не можем. Защото Той има за нас всякога помазание и сила. И ние с това служим, с това можем да стоим, с това се наричаме християни.
И така християнският живот е живот с Христа. Извън него няма. Това е истината. Амин. И от тази истина ще продължаваме да се храним днес и сега. Има един текст, намиращ се в посланието на апостол Павел към ефесяните. В него открих подходящ пасаж за нашето събрание, което е с цел да общуваме, естествено, духовно общение, поклонение на всички вярващи в Ямбулския регион. И това е Ефесяни 4:1-16. И ще видим за какво става въпрос. И тъй, аз, затворник за Господа, моля ви да се обхождате достойно на званието, към което бяхте призовани, със съвършено смирение, кротост, с дълготърпение, като се претърпявате един друг с любов. И се старайте във връзката на мира да опазите единството в духа. Има едно тяло и един дух, както и бяхте призовани към една надежда на званието ви. Един Господ, една вяра, едно кръщение и един Бог и Отец на всички, който е над всички, чрез всички и във всички. А на всеки от нас се даде благодат според мярката на това, което Христос ни е дал. Затова казва, като възлезе на високо плени, плени даде дарове на човеците. А това възлезе, що друго значи, освен че бе и по-напред слязал в места по-долни от земята. Тоя, който е слязал, е същият, който и възлезе по-горе от всички небеса, за да изпълни всичко. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, а други пастири и учители. За делото на служението, за надзиданието на Христовото тяло с цел да се усъвършенствуват светиите. Докле всички достигнем в единство на вярата и на познанието на Божия Син, в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота. За да не бъдем вече деца блъскани, завличани от всеки вятър на учение, чрез човешката заблуда в лукавство по измамителни хитрости, но действащи силно, истинно в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, от когото цялото тяло сглобявано и свързано чрез доставянето от всеки став, според съразмерното действие на всяка една част, изработва растението на тялото за свое назидание и любов. Амин. Татко, благодаря ти за словото, благодаря ти за размишленията, които ще имаме, благодаря ти за това, че халелуя, тече твоето помазание и потокът на знание и откровение безпрепятствено. В името на Исуса ние ти благодарим. Всеки един от нас познава този пасаж и в него се говори за единство. И няма по-подходяща тема за това в контекста на това събрание да говорим за единство. Единството в контекста на модерната църква е предизвикателство за всеки един християнин. Темата за единството между вярващите се подновява периодично. И точно подновява се периодично точно в такива моменти. Моменти, когато тялото Христово, църквата, невястата, се събира от всякъде на едно място. Амин? Както ние се събрахме от целия регион. И отново става повод да се говори в нашите събрания, в нашите разговори. Възникват въпроси за единството към лидерите, та дори и към Бог. Има увещание към християните да живеят богоугодно и да работят за съграждането на това единство. Но защо вярващите не са единни? Толкова много вероисповедания има днес, толкова много деноминации. И дали сам Бог ни пита, защо не сте единни вие, които се наричате с моето велико и свято име? Ако не ни пита, то със сигурност ни призовава да бъдем едно. И тази сутрин хвалението беше толкова богато в своето изразяване. Толкова богато. В него се пееше за творението, за славата, за тялото Христово, за вярващите, за идващите при него.
Бог ни призовава да бъдем едно. Това беше молитвата на Господ Исус Христос. Да бъдат едно. Защото именно духовното единство, според сред християните, е важен фактор. И това може да го видим в историята на цялата църква. Тогава, когато църквата била единна, тя е била фактор на промяна. Амин? Тогава съзнато човекът се завръща към своя Творец и Спасител. Биваме фактор за мира и доброто на народите. И това е един добър извод. Но как той може да повлияе на църквата да достигне или да постигне единството? Църквата днес слушва ли се в Божия призив за единството? И тук апостол Павел по този повод пише точно това. Призивът за единството в духа. Ефесяни 4:1-3. И така, затворни в Господа, ви моля да живеете достойно за званието, към което бяхте призовани, със съвършено смирение и кротост и дълготърпение, като се претърпявате един друг с любов и с страст, и се стараете да пазите единството на духа в свръзката на мира. Усеща се любовта и загрижеността в тези думи. Дали апостол е бил предизвикан от християните в Ефес, за да им говори по този сериозен начин? Дали прилага някаква педагогическа превенция към тях? Или само ги увещава, инвестирайки правилно разбиране за в бъдеще, така както на нас в наше време прави чрез посланието си? Средството за опазване на това единство беше, казва, свръзката на мира. Мир, който проистича от любовта и дълготърпение. И това ги обединявало, и със същия мир продължиха да стоят в единство. Набързо в това искам да кажа три важни момента на вашето внимание. Първо, ние имаме едно общо звание – християни. И за първи път това звание се разпространява от църквата в Антиохия, Деяния на апостолите 11:22. Да си християнин означава да приемеш името на Христос като име на твоята самоличност. Да се уеднаквим и да бъдем едно с Христос. Да приемеш Неговата преобразяваща сила и власт в живота си с вяра. Тази преобразяваща сила е тази, която биваме също като Исус, който се преобразил. Ние получаваме сила и власт, получаваме небесна идентичност и чрез нея разбираме за ближния си, че сме извикани от Него, за да бъдем царство. И Неговото царство, за да бъде силно, то трябва да бъде единно. Амин? Днес името християнин в ума на мнозинството хора означава да си просто българин и да отбелязваш някои празници с ядене и пиене, както, например, скоро беше в Ямбол беше отложено, но в селата се празнуваше кукерландията, празника за кукери. И така, често хората понякога са объркани, тези, които наричат себе си християни, и питат, защо ние евангелистите не сме християни, като тях. Не е ли недоразумение? Ние обикновено отговаряме, че ние сме християни, и за да бъдем разбрани от тях, обясняваме, че християнин е онзи, който е преминал през опитността на новорождението и покаянието. С вяра, с Исус Христос и желание да живее свято според изискванията на този свят Бог. А онзи, който идва при Бога, казва Словото, трябва да вярва, че го има Бог. Амин? Не е ли така? Новорождението и покаянието са най-отличителните белези за това, че ние сме истински посветени на Христос.
И истинските посветени се предполага, че приемат и пазят учението му. Амин. А Христос винаги е проповядвал единство. Важно е да имаме такава увереност, но тя се проверява и тя се доказва, ако водим живот достоен, съответстващ на званието. Както се казва тук, достойно означава съответствие между думи, мисли и дела. Да усвояваме и да развиваме качества, заложени от нас, от Божия дух. Единството в духа. Единството в духа не прави силни. Да приемем, че християнството е едно с Христос. И неминуемо, когато ти си едно с Христос, ще започваш да ставаш различен в много отношения. И хората, които са християни, само на думи или открито отричат Христос, те няма как да го разбират това нещо. Не може да наричаме себе си християни по думи, ако не живеем Христос. Защото преди всичко християнството е живот с Христос. Второ, набързо, званието на християните се проявява в единството в духа. Как се постига? На практика е трудно да се постигне единство в духа, защото разбираме колко е трудно с някои хора да бъдем в един дух. Особено хора, които са от нашата църква или от нашата деноминация. Като че ли по-скоро е по-възможно да говорим с хора от друга деноминация и ще ни бъде по-лесно, отколкото с хората от нашата църква. Защо? Защото към външните хора нямаме претенции и очаквания. Приемаме ги такива, каквито са, дори и да имат различия доктринални. Но хората от нашата църква и от нашата деноминация, ние имаме претенции и очаквания от тях. И това бърка нещата. Ние искаме те да отговарят на нашия субективен, ограничен модел на мислене, на поведение и на начин на изразяване. Ние имаме свой критерий да определяме духовността на хората около нас. Кой е новороден, кой не е новороден. А някои си позволяват да определят кой пастор е духовен, а кой е по-малко духовен. И с това подронват авторитета на пасторите и на църковните ръководители. Но без да осъзнават, че по този начин дават място на сатанинските сили в себе си, да рушат първо тях вътре и след това самите църкви. Всичко това става възможно, защото нямаме достатъчно страх от Бога. Липсва респект. Забравяме кой е нашия Бог. А християнското единство проистича от единението присъщо на триединния Бог. Ние вярваме ли в Бог в три лица? Бог в три лица. Отец, Син и Святия Дух. И те са едно точно заради това, защото те си взаимодействат. Те са в едно постоянно. Оттам проистича единството на вярващите. Оние, които претендират себе си, че са християни, трябва да осъзнаят, че единството им проистича от единението на този триединен Бог, когато вярват. Нужно е да осъзнаем себе си и да дойдем на себе си, за да можем да разберем колко велико и горещо е това взаимоотношение на Божията любов между Отец, Сина и Духа. Третото нещо, единството в Духа се постига не със сила, нито с впечатляващи харизматични дарби, а с това да опазим единството с кротост, смирение, проява на дълготърпение. И това е огромна отговорност. Огромна отговорност не е възложена. И съзнаваме, че тази отговорност на първо място носим ние духовните водачи. Как да се прилагат тези увещания на апостола? Как да проявяваме съвършено смирение и кротост с дълго търпение, като си претърпяваме един друг? Не е лесно.
Така ли? Преди да изобличим някого, трябва да се смирим съвършенно пред Бога. От друга страна, трябва да искаме мъдрост от Него, как нашето дълго търпение да се проявява не като търпимост към греха, но като действаща любов към човека. И така, вярно е, че Господ Исус Христос веднъж избухна и каза на учениците си: до кога ще ви понасям, до кога ще ви търпя? Но със сигурност той имаше повече право да го каже, отколкото ние да си го помислим, защото той продължи още да ги търпи. С тяхната прохождаща вяра, с тяхната духовна незрялост, все още плътски ум и неспособност да стоят до него точно тогава, когато е най-тежко. Именно на такива хора в определеното време Господ Исус възложи да станат стълбовете, както казва Словото. Да станат стълбовете и двигателите на тази новозаветна църква, на обществото на Христос. Амин. Условия и белези на единството в църквата. Нека да видим какви са условията и белезите набързо. Едно тяло, един дух, една надежда, един Господ, една вяра, едно кръщение, един Бог и Отец на всички. Три от тях се отнасят до откровението на Бога за Неговото триединство. Един дух, един Господ. Тоест, Господ Исус е един Бог и Отец. Споменах преди малко, че единството на християните в миналото е било фактор за промяна на обществото. И една бърза, накратко такава част от историята случка. В началото на 4 век, по времето на Римската империя, Константин Велики, императорът, е спрял да мисли, че християните са врагове на империята. Но напротив, той е видял, че те могат да служат и да стабилизират политическия мир и единството между различните народи, които по това време са живеели в тази империя. И казва се, че сам той е приел християнството по убеждение, след което гоненията на християните бяха абсолютно спрени тържествено с указ. И това е Миланския едикт от 313 година. Обаче много скоро императорът открил, че християните не са единни по някакви важни богословски въпроси. И тогава, разтревожено, той нареди всички водачи, които са в църквите в империята, да се събират от всички краища и да разрешат противоречията си в един дух, в дух на единство и любов. Така възвиква Първия Вселенски събор в Никея 325 година. И работата през този събор оформи доста добри и положителни неща, които са стигнали до нас. И след това били заключителни разпоредбите или довършени в следващия Втори Вселенски събор, който е бил в Константинопол 381 година. Оформили в тези два събора са оформили текста на така наречения Никео цари градски символ на вярата или Никео Константинополски символ на вярата. И този текст става основа на изповедта на вярата, която се прогласява и днес в всички протестантски, православни и католически църкви. Така че днес християнството изповядва вярата си без разлика в един триединен Бог. Именно поради това, че някой някога е забелязал колко сила има в единството на християните. И когато те са в един дух, обединени,
те могат да променят империята. И на практика това е станало. И с това ние можем смело да твърдим, че Господ Исус е осъществил единството на своята невидима църква през вековете. Разбира се, видимо, има и различия. Говоря за цялото християнство като цяло в трите му клона. Но важното, че те са обединени в това, че Исус Христос, единородният Син Божий, е наш Господ, разпнат, погребан, но и възкръснал за нашето спасение, оправдание и в действието на Святия Дух. И другите основни условия и белези, които продължават в тази точка, е едно тяло, тъй като има само един дух, който свидетелства промяна, освещава и прибавя души към Христовата църква, която е тялото на нашия Господ Исус Христос. Една надежда. След като в основата си християнската изповед на вяра е една вяра и тя е изповядвана с едно кръщение в името на Отец, Сина и Святия Дух. Халилуя! На трето място, току-що направихме един малък скок, на трето място Господ Исус осъществява Духът на единството чрез дарбите на Духа. И това го виждаме в същата глава на Ефесяни 4, 7, 11, 12. Дарбите на служение в единство и взаимно допълване. А на всеки от нас се даде благодат според мярката на Христовия дар. На всеки един от нас. Това означава ли, че липсва на някой да му е дадено? На всеки от нас се даде благодат според мярката на Христовия дар. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, а други пастири, учители с цел да усъвършенствуват светиите за изграждане на Христовото тяло. Този фрагмент разкрива още повече единството на християните. Защото няма християнин, който да не е получил тази дарба. Благодата. Амин? Благодата. Спасителната благодат. Според мярката. Силата на благодата, знаем, че тя променя. Амин? Силата на благодата ни трансформира от това да сме светски към божественото, към духовното, скритото, към вечното. Това, което и преди малко беше казано, да влезем отвъд завесата. Да имаме желанието да видим ковчега на завета. И знаете ли, Бог прави и направи възможно, и в момента е възможно, небето и земята да се събират, и то поради теб и мен. И небето и земята, когато се съберат именно, тогава Бог дърпа тази завеса. И трябва само да осъзнаем, че всъщност Той е вътре в нас. Защото Той е бил верен да ходи с избрания народ по време на пустинята в скинията. Бил е верен да бъде с тях в храма. И след това каза, че ще направя неръкотворни храмове, в които ще влезе и ще обитава. На това място точно също откриваме важно за нас определение за единния строеж на църквата, чрез дарбите на служенията. И на този единен строеж не се осъществява с еднакви тухли, както бихме могли да се изразим, а от многообразието на дарби и служения. За дарби също се говори в посланието на Павел към Коринтяните 12 и Римляните 12. Тук обаче апостола се спира на онези дарби и служения, които са дадени на водачите на църквата. Не всички имат дарбите в еднакъв размер, понеже всеки приема толкова благодат, колкото Христос му даде да има. Тъй, щото едни стават апостоли, а други остават смирени и непознати членове на църквата. Вижте обаче, Бог благоволява в разнообразието. Амин.
И тук е нужно зрялост, понеже и това води до единство в духа и опознаване на това единство. Защото ако преодолеем различията, ще постигнем единство. Ние трябва да знаем преди всичко сме, че сме много различни. Амин. Но всеки един от нас има мярка за тази благодат. А тази благодат идва от един източник. Откъде? От Бога Отца и Сина му Исуса Христа. Светия Дух, който е вътре в нас и изявява и Отец и Сина вътре в нас. Бог не очаква от нас ние да му служим със собствени сили. Той ни е дал дарби. Амин. На четвърто място апостолът говори за мярката на единството. Единството на вярата според мярката на Христовата пълнота. 4 глава, 13-14 стих. И по-скоро любимият на много от нас, 13. Докато ние всички достигнем в единството на вярата и на познаването на Божия Син в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота. Какво ни учи този стих и какво можем да научим? Че духът на единството ни тласка към по-дълбоко и зряло познаване на Христос. Защо? Поради това, че се определя една голяма мярка. Мярката на ръста на Христовата пълнота е висока летва за Божия стандарт, който ни се поставя. Бог обаче очаква с любов и търпение и лична грижа към нас да го достигнем. И ние можем да стигнем мярката и ръста на Христос. Поради това, че Той ни е дал сила да живеем благочестив живот. И всеки един, който вярва в Него, има силата за благочестив живот. Защото ние не вярваме в Христос без да го обичаме. А Той казва, че ако ние го обичаме, няма да грешиме. Не сме стигнали, т.е. не че сме постигнали, но впускаме се към прицелната точка на горното призвание от Бога в Христа Исуса, същият апостол казва в Филипяни 3:14. Накрая апостолът поставя венец на своето боговдъхновено слово, като посочва главната нишка на мисълта си. Пето. Единство на растежа на църквата в любов. 15-16 стих от 4 глава. Христовият дух, който ни води към единството на вярата, има за цел да ни употреби за единството на църквата. От когото цялото тяло, сглобено и свързано чрез служението на всяка става, изработва растежа на тялото в любов. Вие чели ли сте някога Ефесяни 4 глава? Със сигурност много пъти. Но срещу мен изглеждате като хора, като че ли никога не сте я прочели. От когото става въпрос от Христос? Цялото тяло, сглобено и свързано, чрез служението на всяка става, ние сме става, ние сме част, изработва растежа на тялото в любов. Исус каза на всички нас, че ще бъдем различни, обязателно различни. И във времето различните, ходещите в Христос, обичащите Христос и пазещите Неговото учение, биваха разпознати сред обществото. Те се разпознаваха. Няма да влизам в конкретика. Светът ще ни познава по това, че имаме любов помежду си. Затова Той казва, по това ще ви познаят всички, че сте Мои ученици, ако имате любов помежду си.
Когато вие се обичате, вие доказвате, че това, което аз направих, има смисъл и е възможно. Христос казва за себе си. И така, въпросът, който се поставя в заключение пред нас. Осъзнаваме ли своята отговорност да се подчиним на духът на единството? Отговорност да се подчиним. Защото призивът за единство не идва от човек, а призивът за единство идва от Христос. Да се подчиним на духът на единство, който, забележете, е Христовия и Божият дух. Дали осъзнаваме любовта като отговорност? Дали сме готови да жертваме своята човешка гордост и да се смирим пред Божия призив да бъдем едно с Христос и едно помежду си? Дали ще развиваме дарбите, с които духът на единството, т.е. Святия дух, ни е снабдил, за да служим на свидетелството за Христос и на Божията правда? Дали Христос е нашият съвършен образец и мярка на пълнота и успех в живота? Нека се възползваме от този призив, за да изпълним със съдържание и званието си на християни за Божия слава. Нека възпитаваме и разбиваме любовта у себе си, защото любовта е най-силният характер на Бога, най-силният атрибут на Бога. Затова често сред нашите общества пеем Бог е любов и си поставяме надписи. Това е естеството на нашия Господ Исус Христос. Бог е любов. И Той казва, че ние трябва да развиваме у себе си любовта. Амин. Само за кратко ще отида отново в Божието присъствие с това, което започнах в началото. Всичко това, за което говоря, е много важно да бъде осъзнато, че е възможно, когато го правим от присъствието на Бога. А когато правим неща от присъствието на Бога, означава, че ние знаем и имаме рутина, практика, добра, в която да отиваме. Тоест, ние купнеем за това присъствие. Ние отиваме всеки ден при Него, за да можем да взимаме от Неговото открито и славно присъствие за нас. И когато отидем и вземем от Него, ние тогава се променяме. Ние имаме силата да продължим, да пазим призивът да съхраним духът на единство помежду си. Амин? Колко зависими сме от присъствието на Бога. Защото само Той е способен да промени всичко в човека. Крепостите в главата. Една от борбата непрестанна на християните. И началствата, властите под небесната, под духовете. Това са двете непрестанни битки, които са срещу християнина. Но ако новороденият стои в своето новораждане и отива всекидневно в присъствието му, той ще има сила. Защото от присъствието на Бога ние взимаме от славата му. Ние не сме прославени все още, но влизайки в неговото присъствие, взимаме от неговата слава. И излизайки оттам, сме способни да вършим чудеса. Бог да ни благослови.
Татко, благодарим Ти в името на Исус. Ти си Бог жив сред нас. И духът, който си положил в нас, той може да ни разкрие повече от това, което казах. Да разгърне вътре в нас умът и съзнанието ни, за да живеем от присъствието Ти. За да вършим неща от присъствието Ти. Поведението ни да бъде променено. За да отговорим правилно на Твоето отношение към нас. А Ти толкова много ни обичаш. И ние Ти благодарим. Признателни сме Ти за Твоята грижа към нас. Признателни сме Ти за това, че всеки ден Ти изявяваш себе си като снабдител, който идва на време. И аз благославям моите брати и сестри. Благославям всяко едно църковно общество, което е разпознато като обществото на Христос. Благослови моите брати и сестри. Благослови ръководителите и пасторите. Благослови, Господи, истински новородените сред тези общества. Благослови ги така, щото да изпитват необходимостта да живеят от Духа. И да преживяваме Духа. Да имаме това духовно преживяване всекидневно с Тебе. Благославям всеки един от всеки регион, мой брат и сестра, в името на Отца, на Сина и Святия Дух. И нека сърцата ни бъдат склонни, нека сърцата ни бъдат отворени. Да приемем този призив за единство в Духа, осъзнавайки, че стоим пред Теб. И да имаме грижата за духовното си израстване към нас от Теб. Без да проявяваме интерес за живота на другия. Господи, Ти си верен да го направиш. Ти виждаш и Ти отсяваш. Благодаря Ти още веднъж тази сутрин за Словото, за силата и помазанието, което имаш за нас, за силата да живеем благочестиво. В името на Исуса Христа Ти благодаря. Амин и амин. Благодарим на нашия брат, на пастор Митко. Вярвам, че много неща има, към които трябва да се стремим, нали? Аз няма да продължавам нещо да говоря относно като проповед, само като въпроси към себе си, да оставим. В началото говорихме с един брат как някой пастор се притеснява в едно село да не му вземат мястото. Знаете ли, словото точно в този пасаж казва, той даде едни да бъдат апостоли, пастори, служители и така нататък. Ако той ти го е дал, няма кой да ти го вземе. Ако ти си се го взял, има опасност. Ако той ти го е дал, не се притеснявай, че някой ще вземе място. Второто нещо. Точно стиха, който накрая така много силно, вярвам, че усетихте. Служението ти допринася ли за единството на църквата? Задай си го към себе си. Без значение в коя позиция си. Дали чистиш църквата, дали си хвалител, дали благовестител, дали пастор, или просто някой, който нещо прави. Това, което ти правиш, допринася ли за единството и растежа на църквата? Отговорът е между тебе и Бога. Ако не съответства, може би точно този ден е ден на промяна, който Бог ти дава, започнеш да допринасяш за единството на църквата. Аз знам, че има такива, които допринасят за разделението на църквата. Но дай Боже да няма между нас такива тук, а да допринасят за единството на църквата Христова. Така че нека чрез служението на всеки, което е тук, и както забелязахте, всеки има дарба от Бога. Нека Твоето служение да допринася за растежа единство на църквата Христова. Нека Бога да благославя. Ще има нещо, което ще раздадем за хапване, само че след Манинко. Брат Стоянчо от Елхо ме помоли да представя няколко книжки, докато се подготвят хората с храната.
Така че, мислех втората част, обаче някой разбрах, че ще тръгват. За няколко минутки може да ни представи, да може по време на почивката, ако някой има интерес, да се обърне към него относно, тъй като той е представител на Библейска лига, на няколко надденоминационни организации, да ни представи това, което има. Добре, малко изненадан останах. Аз, между другото, не съм се подготвил с това представяне, защото до последния момент аз всичко бях планирал. Днеска имаме обучение в Котил, там Градец, едно село с Иво Петракиев, наш библейски учител, вие го познавате, идвал е тука. И ако ще Бог пак, ако искате, ще дойде. Така че молих се и бях в двумение къде да отида, там ли, тука ли. И когато една от сестричките от Гранито ми се обади, че са запазили място за мен в буса, викаме, това е потвърждение, че трябва да дойда тук. И така, че сега тук държа едно пакетче с един комплект от книжки, 11 книжки, които са специални книжки, но няма да ги отварям една по една. Искам само да ви кажа този път, може би някой от вас, всеки път, когато имаме събиране, които са тук, те знаят, че всеки път представям книжките. Но този път няма да ги вадя една по една да ги представям. И този път малко нещо различно искам да направя. Умолявах досега хората да дойдат да ми вземат телефона накрая и да направят връзка и за да ги посета лично там в църквите, да представя книжките и така да заработим с тях, които желаят. Но на практика видях, че само двама, трима някъде ми се обаждат. Затова този път накрая ще призовя тези, които искат, след като малко направя не реклама, това, което е в действителност на тези книжки, които искат да заработим с тях, а ще видите колко е добро, когато ние в дълбочина започнем да работим, просто да се напишат и номерата на телефоните и да ми ги предадат на мене. Аз ще ги търся, не те мене, аз ще търся тях. Защото много съм ходил, много обещават, обратна връзка няма. Губи се връзката и дори в някои църкви, където съм ходил да представя книжки, може би в най-скоро време ще ви потърся, за да питам дали се работи с тях. Ако не се работи, аз ще дойда, ще взема книжките и ще ги занеса на друго място, където се работи. Затова, може би някой ще каже, тези книжки ние сме чели, достатъчно не е Библията. Добре. Няма нищо, което може да замени Библията. Съгласен съм. Но тези книжки имат за цел не да заменят четенето в Библията, а да помогнат как по-добре да разбират и да тълкуват и Библията. И как по-бързо да израснем. Ето, брата Пончо спомена. Има някои се задоволяват само до кокалчетата да газят. Има някои до коленете. Има някои се задоволяват до кръста. И това не е достатъчно. И това не е. Ние имаме нужда, когато все повече и повече навлизаме в дълбочина, както и другия брат каза, в познаването, всички дни трябва да стигнем в познаването на Божието Слово. Защото когато познаваме, това е несравнимо с нищо друго, с всяко друго познание. Зато и тези книжки, те не са просто една брошура за масово раздаване. Те са малък, кратък, малък учебник. Книжката е малка, но представлява, така добре е разработена, представлява един малък учебник за водене на един кратък съкратен библейски курс. Така че те ще ви помогнат по-добре да разбираме. И защо е важно, пак казвам, защо е важно ние да търсим всякакви други способи, помощни, които да ни помогнат да разбираме Библията. Има нещо, което в моето сърце ни пристава денем и нощем. Ние сме в едно много последно време. Искам да ви кажа, ако можем с книжките или с каквото и да е друго, ние да разбираме Божието Слово, тогава ще се разгори огънят на Святия Дух в нас. Тогава. Нека да си спомним двамата работници, когато учениците на Исус след Възкресението, когато пътуваха за Емаус. Вярвам, че тази история всеки знае. Обаче, вижте сега, по какъв начин се разпалва сърцето на човека. Те не можаха да го познаят, той се движеше в друг образ. Обаче от подири, когато го разпознаха, и двамата си казаха, абе, не гореше ли сърцето ни,
когато той ни тълкуваше писанията. Сега, каква поука трябва да се вземем ние? Нашите сърца ще се разгорят за Господа, когато разберем тълкованията на Библията. Когато разбираме по-добре и по-добре, когато това става, както каза брата, по-добре, когато вече се движим не с нашия самоход, а когато останем вече водата, духа да надвижи, тогава ние вече в пълнота ще разбираме много неща. Затова, ето, огънят на, на Божият огън в, в нашите сърца, ако се разпали, тогава един брат ми каза: е, обръщай се към пастерите, там пастерите, това, аз съм толкова малък, аз съм толкова незрачен и така нататък. Обаче, да, съгласен съм, някой може да има от църквата да са имат за малки, за невзрачни, пастора е най-големия, обаче искаш ли ти кажа, братко или сестро, че ти, който се мислиш за най-малък, ако сърцето ти гори за Господа, ти можеш да бъдеш онази клечка от кибрита, която можеш да запалиш огъня на Святия Дух в цялата църква. Ти можеш да го направиш това. Защото Господ различни хора издига и различни. И защо е толкова важно нашите сърца да горят, да се разпалят за Господа? Защото в момента е живото застрашаващо, но ако дойде Исус и ние да останем хладки, ще стане живота, живото убиващо направо. Защото всички знаем, че когато дойде Исус, хладките си християни ще ги погълни и ще ги избълва. Затова опасно е за живота на нашите души ние да останем хладки. Ние трябва да се разгаряме. Ето това всичко, което е събиране, не е случайно. Той иска да разпали огъня ни, връзката ни, общението ни и ни други. И тогава да се разпалим за Господа. Защото Исус вече много скоро ще дойде. Абсолютно много скоро. Ами това е... Сега казах пак и ще ви помоля. Ако някой иска с тези книжки, нека накрая на службата да се запише номера на телефона, нека да ми даде номера си, аз ще го търся, аз ще го посета там, където му е селото, където му е църквата, аз ще го посета лично и като координатор на Библейска лига ще има много промоционални цени на Библии, на други книжки, които впоследък има нови книжки. Ето, една само от тях да спомена. Исус, страдащия служител, е новата книжка. Ако ние не се научим как да понасяме страдания, ако не се научим, както Исус не даде пример, когато нас страда, то не е въпроса да страдаме, но въпросът е, когато се научим да страдаме, да търпим и без да роптаем, да траем без да роптаем, то тя ще на научи на много неща. Затова, когато хората, които са изучавали задълбочено тези книжки, в групово, дори и в индивидуално, те са стигнали много бързо до познанието на много истини, защото това са притчи, които се тълкуват, това са неща от Божието Слово, което се тълкува, и те само могат да помогнат на пастора или на там, който проповядва, една готова разработена проповед да си има така, без даже допълнителна подготовка. И тъй, това е, което за днес искам да кажа. И другото, ако някой иска, има нови теми, които нашият библейски учител Иво Петракев е подготвил като обучение еднодневно, цял ден, може тук трябва с пастерите да го договорим, може да направим, защото ми поръчаха, че имат така след месец-два свободни дати, където можем да направим това обучение, нови теми с финанси, с взаимоотношения, с семейства, които са много интересни. Ако искаме, можем да направим такова. Това вече е дело на пастора. Благодаря за времето. Благодарим на брат Стоянчо. Сега, захапването. На място оставаме и една молба. Ние този път за първи път се оказахме маловерци. Взехме 160 сандвича и като броихме, само големите хора тук са около 160, без децата. Затова ще помоля първоначално, поне хората от Ямбол, ако може да останем ние най-накрая, ако за нас остане, ако не остане, сме в после молитва. Но първо да се раздаде на гости, като вземайте на голям човек по един,
и го споделете с децата си. Просто така се получи този път. Не очакваме наистина толкова хора да дойдат. Така че на голям човек по един сандвич и една водичка има. Останете по местата си, ще ви бъде раздадено. Колко време почивка? До 1 часа имаме почивка. След като вече вземете сандвича, може да излизате навънка, да се храните и да се общувате, да се запознавате.